Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Драстичен спад на раждаемостта през 2015 година. За последните 12 месеца в България са се родили по-малко от 60 000 бебета. А това не се е случвало от десетилетия. Вече 33 години работя като лекар. Започнах в Долна Митрополия. И основно сега около 10 години вече работя и в Плевен. По една случайност се казвам Романов, но той дядо ми се казва Роман, нали? И заради това нямам нищо друго общо с роми, но така започнах в такъв квартал при такива хора и това ми продължава вече 33 години. Уважаеми зрители, той е доктор. Доктор Романов. И понеже съдбата обича да си прави шеги, доктор Романов лекува роми. Предимно роми. Да, днес ще ви разкажем историята за доктор Романов и ромите. И в нея няма нищо романтично. Истории от практиката на един български лекар. За доктор Романов, какво можеш да ми кажеш? Доктор Романов е златен човек. Той си е доктор наистина на циганите. Даже понаучих и езика и това има голямо значение за тях, когато можеш на техния майчин език да им кажеш не се притеснявай, заповядай, седни, легни, отпусни се и така нататък. Я кажи нещо на цигански. Как ги заговаряш? Когато той е творчески ги заговарям, какво да кажеш? Сега какво им каза? Казах, че си красива, шукар гаджи. Това значи, че бъд шукар много красив. Имало ли е кризисна ситуация? Знаем, че те си позволяват понякога и да бият. Ами, лекари. Сега, ако трябва да кажа лично, аз се ползвам с голямо уважение, но да кажа, че не съм, имал съм няколко случая, когато съм се изправял с лекарска чанта срещу няколко човека с ножове, а веднъж дори и с брадви. То беше една ситуация, при която имаш там един конфликт, не срещу мен конкретно, срещу други хора и беше между българи и роми. И аз успях да отида и да въведа спокойствие. И се радвам, че все пак на базата на авторитета, който имах, успях да успокоя една ситуация, която можеше... Нали, имаше няколко човека с брадви и десетки с вили, с колове. Там беше сериозна работа. Доктор Романов е гинеколог. Пациентките му са ромки. Предимно ромки. Кариерата му започва в циганския квартал Прогрес в Долна Митрополия. А днес работи с Българската асоциация за семейно планиране. Почти няма мургава жена от Плевенска област, чиято бременност да не е наблюдавал. Търсят го, когато искат да имат деца. И когато не искат да имат деца. В следващия един час ще видите как минава един негов работен ден. И понеже съдбата обича да си прави шеги, денят е Банго Васил, циганската нова година. Доктор Романов, ромите и техните тайни. Аз съм поставил повече от 450 спирали. Разбира се, много от тези, които са по магистралите, са мои пациентки. Не искам да декларирам пред никой, аз не получавам пари за прегледите. Накратко, с това се занимава доктор Романов. Работното му място не е за завиждане, макар че и на него му завиждат, както ще стане ясно в края на предаването. Но не си мислете, че сте видели всичко. Още нищо не сте видели. Сега си на 14 все още. Си булка вече, нали? Кажи ми, кога ти беше менструацията? Последно. 3 септември. На 3 септември. Ти не идва ли, Венда, не идва? Преди 2-3 години, не знам, тогава бях ще клас. Ти тогава как беше на 12 години още? 6 клас бях тогава.
Добре, сега искам да легнеш да видим има ли бебене. А лесно ли се случва разговора за това? Знам, че сексуалността е повод дори при интелигентните хора за срам. Ами, разбира се, че има много затруднения, но нали ви казах, аз съм много години там и езика понаучих и говоря на техни език и ми е много по-лесно, те ми имат доверие, те ме знаят като техния лекар. Кога трябваше да раждаш? Един син имам, той има две момчета. Единият сега е женен, е на 20 години, това е жена му. И ще си имам бебе, аз ставам прабаба. На сина ми внуче ще бъде. Коя е най-младата родилка, най-младата бременна жена, която сте, чиято бременност сте наблюдавали? Ами най-младата, няма да казвам откъде, е на 12 години при мен. И няколко десетки имам на 13 и 14 вече. Значи за някои етноси критерии за това, че може да стане съпруга и да ражда деца, е това да получи менструален цикъл. На 60 години да ставам прабаба, мисля, че не съм чак толкова млада. Бе, млада има, прабаба си. Има и по-млади. Така ли? Да. Има и по-млади. Тук жените раждат ли млади, малки? Раждат. Колко? И по на 15, 16. Ти одобряваш ли от това? Не. Що? Защото с една дума, дете да ражда дете. Тази, която дойде, доведе я свекърва и на 12 години на преглед. Те много се радваха. Много се радваха, че е бременна. Нали, аз, понеже съм се нагледал на всякакви ситуации, нали, не се радвах, защото един детски организъм, буквално това е едно дете, той не е се достатъчно развил физически, за да забременява и да ражда. Но те се радваха, че е бременна и бяха толкова щастливи. Най-младата, тя износи бременността, но винаги получават едни осложнения. Имат, нали, такива и ранни токсикози, и късни токсикози. Цялата бременност, то организма расте до 25 години и тя, още костите не са завършили своето развитие. Една бременност се отразява много зле, наистина, на такъв организъм, но тия неща някакси се неглижират и... А самата бременна радваше ли се? Радват се. За тях това е голямо събитие, да имат деца и да имат много деца също. Това е себеизявата в живота. Ела, бабата, ела, така да бидеш. Айде, да бидето. Ма то ти пра, баба, ще бъдеш. Кажи какво ще бъде. Чакай, не знам. Сега гледам главата. Хайде главата. Да премерим, въобще няма да казвам какво ще бъде. Хайде. Ето му сърцето. Също битуват такива едни между населението, че няма проблеми при ромските жени с забременяването и са много фертилни. Не е верно. Много често имат проблеми, дори и повече проблеми, отколкото общо за българката. И се лекуват и е голяма трагедия за тях специално да не могат да родят. Понякога идват и ги водят, те са още малки. На 13, на 14 години тя била вече една година булка. Нещо, което българските закони не го разрешават. Но за тях това не е от толкова голямо значение, колкото тя да роди. И докарват момичета, които им трябва, предстои им още да растат. Физически не са завършили своето развитие. И заради това не става бременна, не че има болест. Нали, аз това го констатирам, обяснявам го. Много трудно се обяснява, когато свекървата каже ми, аз на 14 родих, а тя не ражда, какво става тук? Тя ще я връщаме. И понеже има една голяма група от тях, които се купуват. Дали това е законно, дали е морално, ние не можем тия неща да ги променим толкова просто и лесно. Нали, още по-малко пък аз. Но купуват се и струват пари. И това е ужасно. Нали, аз ги знам и идват и казват, ако няма да раждат, си я връщаме, си вземаме парите. Тези неща много трудно и държавата може да се намеси. Сега аз като лекар съм длъжен да уведомявам прокуратурата всеки път, когато констатирам бременност на лице под 16 години. И това ми създава много сериозни проблеми, така откровенно казвам, защото едно доверие се гради много трудно. И ако съпруга на това момиче дете е на 20 или 21 години, той
подлежи на съдебни санкции и дори може да бъде осъден и да лежи в затвора за блудство. Нещо, което обаче не се случва, между другото, и аз не съм чул за нито един такъв съпруг. Ти искаш да видиш дали е момче, аз знам какво искаш. Всички искат това. Да е момче, нали? Не искам момиче да са не жени, малка да ражда малка бебета. Ето, сърчице. Искаш да е момче, що? Да. Къде да го кажа? Момичета... Какво? Понад тебе. Да са жени, да гледат деца, да гледат бебета. Па трябва да хода по нея, да не ходи по ергените и... Трудно е запазане, да. Мъж. Да, а по-хубо е момче. Всеки мъж иска да се докаже. И доказателството за мъжественост е да имаш син. Не е толкова лесно да се разбере. Не е толкова лесно. Е тук, единия крак, другия крак. Но те са събрани, е така, защото няма име. Абе, има нещо тук, бе. Има, май, всеки има. Има, има, има. И ето го. Е, човек, това е момче, айде, край. Повече няма да... Видиш ли тук? Нали, да, да, между да, краката. Да, да. Добре, е сега най-накрая да се успокоиш и ти, че имаш син. Нали? Че и тя се притеснява, защото ако роди момиче, ще трябва да ражда после още и още, докато роди момиче. Ето бе, ай ще ти го снимаме това. Да. Ще ти го изкарам. Наблюдавам ежедневно мъже, които просто за тях това е въпрос на чест. Даже ако трябва да... Така един много неприятен спомен от преди години имах, когато пак един ром беше. Той, особено пък за роми, това е въпрос на чест. Да имаш син, това... Даже те, понеже от Индия произхождат и там в Индия със закон е забранено да се казва пола на бебето. Има закон, който забранява. Защото когато бебето е женско, за тях то е втора категория. Просто това са си някакви такива етнически разбирания там. И нашите роми също. За тях мъже е от класа над жената. Още от момента, откакто се роди, той вече е господар. Този спомен, който имаме за една моя бременна, тя беше така относително интелигентна и добра женица, ма роди 4 пъти момичета едно след друго. И беше една зима, когато мъже и с четвъртото момиче я изхвърли не бебето, а само нея по нощница навънка. И беше студено, защото тя му ражда. И аз му обяснявам, че от мъжа зависи дали ще е момче или момиче. Половината сперматозоиди на мъже имат хикс, другата половина имат игрек. Ако се оплоди от игрек е момче, ако се оплоди от хикс хромозома е момиче. И той не може да го разбере. Това е вика, тя ще ми ражда само момичетата, получи тежка белодробна инфекция и се наложи да лежи в болница заради това, че е родила момиче. Е така един интересен и смешен случай мога да разкажа. И, например, един много силно момче, много здрав физически. Така. И с сексуално трансмисивна инфекция беше в гонорея с трибер. Давам му лечение и му обяснявам. От тук нататък ти вече ще ползваш презервативи и няма да ти се случва това, защото то е драматично и много неприятно, нали, заболяване. Седи месец идва отново със същите симптоми, със същото заболяване. Каме, човек, чакай ти, нали, ти дадох тогава и той се беше оправил. Викам, какво сте на мен? Ти не ползваш ли презервативи? Той каме, какво ще ползвам аз, нали, съм як и кален. И това беше много смешно, защото колкото и да си як физически и кален, срещу тия микроорганизми ти нямаш такава сила на мускулите, която да им противодейства. Та част за втория път разбра, че трябва да ползва, колкото и да беше як и кален. Още за ромското здраве, включване и семейно планиране. Преди рекламите видяхте. По една случайност се казва Романов, но той дядо ми се казва Роман, нали? И заради това нямам нищо друго общо с роми, но така започнах в такъв квартал при такива хора и това ми продължава вече 33 години. Доктор Романов е златен човек.
Той си е доктор наистина на циганите. Даже понаучих и езика и това има голямо значение за тях. Казах, че си красива, Шукарджи. Това значи, че Бу Чукар много красива. Разбира се, много от тези, които са по магистралите, са мои пациентки. Аз съм поставил повече от 450 спирали. Доктор Романов не е обикновен лекар, въпреки че е положил обикновена Хипократова клетва. Защото доктор Романов работи с роми. По-точно, работи над семейното планиране на ромите. Ще повторим. Семейно планиране на роми. Сега проверете какво означава оксиморон. Аз се занимавам сериозно с семейно планиране. Именно заради това. Това ми е мотива. Когато едно семейство не е в състояние да отгледа и не желае да има повече деца, да има начин как да се предпази от нежеланата бременност, от това дете, което няма шанс, няма равен старт. То се ражда и гладува. Това е ужасно в 21 век. Но това се случва и се случва в цялата държава. Цялата държава се случва. И затова, когато някои от тях пожелаят да си поставят спирала, с удоволствие им поставям и съм доволен, че за тия няколко години съм поставил повече от 450 на хора, които желаят да ги ползват. Нали? За съжаление, понякога съпругата, жената иска. Защото е трудно да забременява с 6-то, с 7-то или с 10-то дете вече и не желая да ражда, но съпруга не разрешава да си сложи спирала. И мотивите понякога са смешни. Примерно, той казва, няма да си слага тя, че да не тръгне да ми изневерява. Един вид, като си сложи спирала, получава карт бланш вече да почва да ходи с други мъже. Което е толкова несериозно, но това битува и това им е основния мотив да не си слага спирала. Но с нея тя е една жена, като иска да ти изневери спиралата, какво общо има тук? Не, не, няма да си слага. И само заради тази закостенялост се ражда следващо и следващо дете, което те не го искат и не могат да го отгледат. Не могат да го възпитат. Тук преобладаващият контингент е с по 6-7-8 деца. 2-3 деца нормално да могат да се отгледат. Аз съм по принцип е така. Даже 2 и трето да нема. Дали в Плевен ти искам да си слагам аз спирали? Ами на 18-ти като дойш, аз съм донесъл и сега спирали, ма ти с това възпаление в момента не си. Да те видя, че ти е минало възпалението и ще я сложим. Тя слага за 2 минути. Mm-hmm. Нали? Дано да не е много студенито. Но и в Плевен да дойдеш, няма да те върна. Защото сам скоро ще дойда на Плевен и... Ако дойдеш, нито ще плащаш, нищо няма да плащаш. Да, да. Ще сложим безплатно. Най-ми е удобно, ако дойдеш с цикъл. Защото тогава сме абсолютно сигурни. Танка, по на мен не ми е удобно да дойда с цикъл. Гледай, аз казвам, ние всеки ден преглеждаме жени в цикъл. Да сме сигурни, че не е станало бременно с петото ти дете. Mm-hmm. Разбираш ли? Mm-hmm. Заради това. Това, че иска да си сложи спирала е хубаво. Аз не знам, мъжът ти съгласен ли е за спиралата? Да. А, добре. След като роди 4 деца, той се съгласи. Защото те мъжете понякога не са съгласни. Защо реши да се сложи спирала? Мишлата ви, че не искам. Имам 3 момчета, 1 момиче. Стига му толкова вече. Не може да ги гледаш вече. Бе, не само по-зле, огледано ми, че не искам повече. Нали не ти гладуват дечицата? Не, не ми гладуват зад. Работи ли мъжът? Да. Е, добре, това е важно. Много е важно да се осигурят условия на тия деца, за да могат да растат, да не гладуват и да ги изучиш. Е, това искам от теб. Да, те са да... на училище, да. Добре. Не си мислете, че животът на доктор Романов е низ от слагане и махане на спирали. Ако доктор Романов стане политик, след всичко, което е направил и преживял, ще е първият, който знае за какво говори, когато говори за демографска криза. Без грам хумор за гинеколози, каним ви на една разходка по спиралата на живота. Животът, който не познавате. Животът на другата България. Аз съм видял и много голямо страдание, и глад, и мизерия, и... Понеже работих още преди години по соц време, тогава поне нямаше, глад нямаше. Сега виждам хора, които буквално умират от глад. Наблюдавам бремените един път в месеца. И ми направи впечатление миналата година, защото им следим теглото. Ами те отслабнали, беше пролетта.
вместо да надават регулярно, нали, с напредване на бременността, една бременна, втора бременна, те отслабнали. И питам, добре, ти днеска какво яде? И тя казва, ми аз малко хляб и джанки. И я казвам, те бременни, обичат кисело джанки, нали. Но следващата влезе и тя отслабна, викам, ти какво яде? Ми хляб и джанки. И тогава ми светна, че просто в момента има джанки, които те си берат и нямат нищо друго за ядене. И това е ужасно, нали, и е тъжно. Тъжно е, че хляба, който им дават там по не цял хляб на ден, се полага от помощите, от социалните, които дават там, ориз, леща и такива, те това ядат. Значи 5 лева струват и аз знам, че нямате пари си, ни минутка. Но поне 5 лева трябва да имаш да си ги купиш и да почнеш да ги пиеш. Лекарствата? Да. Пиши ги, ще ги взема. Ако пий ги. Пиши ги, ще ги взема. И кога, кога ще дойдеш? Кога ще дойдеш? Аз не мога да ти оправя документите за раждане, за майчинство, за нищо, ако не дойдеш и нямаш изследване. До сега никога на никоя не съм оправил документи, когато не си е направила изследване. И колкото и да те обичам и да си ми близка, няма да оправя и твоите документи, ти няма да вземеш майчинство, ако не дойдеш да ти вземем кръв, урина. Повтарям, няма да плащаш, нищо не искам да им плащам. Искам да дойдете един път да вземем и да направим. Кога трябва да дойдем? Кога? Утре, в понеделник, във вторник. Тя няма време вече. Има ли от вашите пациентки такива, които си изоставят бебетата? Има. Има. Имаше и които се пременяваха и ходиха да раждат в Гърция. Нали, знам няколко такива случаи, не един, няколко. За да оставят бебетата там, да ги да, продадат? Да, да ги продадат, да, да. Има. Всичките тия неща се случват, нали, аз ги виждам и ги знам. Па с тия яйцеклетки, дето се купуват в инвитро центровете, там пък какви... Нали, просто от самата финансова криза... Цигански, ромски яйцеклетки се изкупуват да, от инвитро центрове. Да, да. Но за съжаление съм виждал не в този аспект, а хора, които до такава степен са потънали, че идва и казва, докторе, искам да си продам бъбрика, трябват ми спешно пари. Кажи ми къде да отида да си продам в Турция. Разбрах, че са купували бъбрици, да ми кажеш как да го направя. Нямам, трябват ми пари, нямам. Може да не ви се вярвам, но в месеца няколко стотин пъти ми кликват. Макар, че и аз далеч не съм някакъв състоятелен лекар. И примерно 200-300 човека на месец ми кликват и ми се обаждат. Аз им казвам, когато е нещо спешно, и имате проблема, нямаш пари в телефона, кликни ми, аз ще обадя. И те се научиха и сега буквално за така и банални неща. Утре ще бъдеш ли на работа, е такива, не за нещо спешно. Но и аз така вече привикнах и го приемам като една даденост. Какво правиш? Еми, какво правя? Празнувам, е? И това е. Какво празнувате? Еми, просто ем тако, ем брожен ден. А днеска Ванго Васил? Да. А ти си празник? Мирси подобно. Една жена беше много зле пациентка, моя Ромка, която трябваше спешно да започне лечение. И нямаше никакви пари да си купи лекарствата. Извадих от мен пари, за да й дам да си закупи лекарствата, като знаех, че тя никога няма да ми ги върне. И след няколко минути излязох от поликлиниката, я видях, че излиза от един нон-стоп с кутии с цигари и казах, Господи, аз ти дадох пари, които можех да дам на моите деца и на моите внуци. Мои лични пари ти дадох да си купиш лекарствата, защото си толкова зле, а ти отиде и си купи цигари. Тя вика, ама аз доктор, аз без цигари ще умра. И така вече се замислям сериозно. Със сигурност има повече от 100 човека, на които съм давал пари за лекарства, но се замислям, понеже не винаги отиват по предназначение. Колко деца имаш ти? Две. Двечки? Да. Повече ще правиш ли? Не. Що? Що стига толкова? Да мога да ги удобствам. Да ги удобстваш? Да. Какво да ги правим само с извинение за един кеф, за едно удоволствие? По-добре да врат на аборти, на таки неща, колкото да има толкова деца. Има някои хора ги гледат за помощ. Еми точно така, точно така. Ти какво мислиш за това? А? Еми аз... Одобряваш ли? Еми не го одобрявам. Много
от тези млади роми, момчета и момичета посещават училище, иначе няма да се получават детските. Ходиш ли на училище? Да, но днеска не вера. Що? Не ми се ходи. Не ти се ходи? Да. Ето пожелание ли училището? Не. Не зная. За себе си аз не мога да намеря решение. Значи това, че те посещават училище, е принудително, за да си получат детските, но не могат да ги накарат да учат, да се научат да четат поле. Нещо, което е толкова важно, но те не го съзнават и за тях това няма значение. Да имаш образование. Може би при момчетата в някаква степен, за да могат да вземат шофьорска книжка. Те заради това ги мотивира. И преди ли е било така? Не малка част не беше с практиката? По сот време, аз като лекар тогава всички знаеха да четат и бяха образовани. Някакси не мога да схвана какво тогава се случваше, но те наистина бяха образовани. И аз ви кажа, преди буквално месец или повече идва момиче на 18 години, здравно осигурени, защото до 18 са здравно осигурени, и трябва да си подпише листа, който сме издали тук за здравната каса. И аз казвам, подпиши на пациенти. Тя казва, къде? И аз казвам, на пациенти ще стоя и не поглеждам. Къде? И аз тогава се сещам, че тя не може да прочете. Викам, добре, ходиш ли на училище? Ми да. Ми кой клас? Ми 8-ми клас сега. Ми добре, ми не можеш ли да прочетеш пациент? Не. Значи до 8-ми клас те преминават от клас в клас в клас, без да се научат да четат. И това е ужасно. И аз не завиждам и на тези учители, но те просто пък са принудени от обстоятелствата, че ако ги остават в другия клас или ги изгонат, ще намалее бройката там и критериите за това да се работи в училището, ще закрият училището и така нататък. Неща, които не трябва да се случват. Но дано някой умен да проумее как и да измисли начин, по който да бъдат стимулирани, да бъдат накарани да учат. Ти ли си майка? Да. Колко дечета имаш? Три. Три? Да. И малко деца, викаш. Е, не са малко. Стигат ти. Да. Станали сте съвременни? Да, разбира се. И трябва да кажа, че и ромите си обичат децата, и то много си ги обичат. И като цяло общността, нали? Много рядко се случва да се роди дете, което просто да го използват само като средство за финанси. Има го, обаче има го. И понякога това е тъжно, че се раждат деца, които гладуват само за да се вземат пари от детски, които детски не отиват за тях дори. Те се поддържат с тези деца. Другите по-големите на моята възраст гледат да взимат помощите, да си купуват някаква кола, да забравят на тарикати. Ето е. Тази криза, която вече живееме десетки години, доведе до над 90% безработица при ромите. И малкото неща, от които могат да изкарат пари, са просията и проституцията. И много-много мои пациентки отиват в чужбина и когато са симпатични, те работят древната професия. А когато са по-възрастни и не толкова привлекателни, ходят и просят. И се връщат и ми казват, аз работих просек. В Швеция. В Швеция. Еко така. Кажи, как ходи да просиш в Швеция. Еми да, да изкара. Да. Колко време изкараш в Швеция? Два месеца. Що се върна? Защо се върнеш? Защото има малка внучка. Но поне пари. Просията е. Просията върви. Върви? Върви. Просията няма да те забранява никой. Да не купува, да не отиваш да просиш. Никой не забранява никого. Е така съм била облечена и там, седа пред магазина с една чаша. Здравей, здравей, по техния език, хей, хей. И хората ми дават, който е съжалителен, ти дава една крона, две крони, 10, някой 20, някой 100. Та е така. 100 крони? 100 крони са 20 лева, доктор Романов. Но това си буд паре. Е, буд паре, ама пък плащаш квартира. Ама ние нямаме квартира, спим на паркинг, в колите, умираме от студ. Умираш от студ, в колата спа. Някой няма къде да се къпиш, няма къде да живееш. Да. Ужас, да, трудно ужас. Е, трудно е, трудно. И съм си дошла, защото какво аз като взимам днеска 20 лева и като си взимам за ядене там, и какво ми остава? Нищо. И съм си събрала пари, съм се пребрала. Няма много пари в Швеция. Няма. Това, който лъжи, пример да каже милионери, той лъжи, това е лъжа. И по социалистическо време ли финансовия мотив е бил водещ? Един от водещите мотиви е да имаш дете в тия общности.
Със сигурност. Сега, то това си, те си произхождат от такива райони на света и с хилядолетия някои традиции са си останали. При тях да има много деца е нещо, което си се счита за идентичност тяхна. Много малко са и единици, са и то определено наистина реално образованите, които имат две или три деца. Има различни категории, но за съжаление най-бедните имат най-много деца. Най-най-бедните, тия влашките, дето им казват, или босите, те са с най-най-много деца. Българките ли раждат по-малко или циганките раждат повече? Какво стана в последните години? Сега, ако сравним от едно време, нали, 83-та-4-та година, когато аз започнах като млад лекар, тогава имаше и българки, и ромки, или циганки. За мен това няма никакво значение, за много от тях обаче има как се казва и заради това казваме роми. За да не... щом така се идентифицират те, нека така да бъде. Яко же, обидно ли да казваш циганин? Или ром е по-добре? Не, ром е по-добре. По-добре. И циганин, да каже циганин. Какво да се обиждаме? Ние сме си такиви, ама... Раждаха и много българки, защото имаше много предприятия, работеха предприятия. Имаше възможност да се отглеждат деца. И тогава България беше 8 милиона. И над 8 милиона беше. Изведнъж демографската криза създаде проблем и много рядко българските семейства са решават да родят дете. А при ромите си остана така, както си беше. Не е станало повече раждаемостта. Просто личи повече, защото сега изведнъж се откроиха, защото в момента, нали, те са в големи градове, където имат професия и възможности българите. Да, но в селата основно живеят млади роми и свръхвъзрастно българско население. И естествено, че там има и много такива ексцесии, криминални случаи, що те просто умират от глад и аз не искам да оправдавам нищо. И никой няма право да отиде и да напада нашите майки, бащи, баби и дядовци. Нещо, което се случва, или аз хода в едно село Мечка. Там нещата са много драматични, нали, в това село. И там те имат нужда и желание дори да ползват и контрацептиви, и спирали и така нататък. Мечка е много печално известно българско село с нападенията на татарците. Ма точно това ви казвам, че то картината е не само в Мечка, то има и много други села. Тук аз хода в Дисевица, в Търнене, в тия и там същото нещо демографски. Просто в Мечка те са от тая група гръцки, те са по-агресивни и те са една много затворена група и наистина са по-агресивни, но аз намерих общ език и с тях и така и се радвам, че ми имат доверие. Там проблема е по-друг, че те се женят много близко, родствени бракове се сключват. И се раждат деца с проблеми, с фамилна обремененост, с наследствени заболявания. Много сериозен проблем. Значи, те се женят първи братовчеди, нещо, което законите не го разрешават в България, както и да се женят на под 16 години да сключват брак, но това се случва. И то не еднократно. И идва една бременна с трето дете, трета бременност и казва: доктор, аз от Мечка. Искам да рода здраво дете този път. Двете ми деца се раждат и загиваха на 2-3 месеца от една такава ендемична гуша, но така много специфично заболяване, което се предава основно по наследство. И аз я питам: ти, мъжът ти, да не сте роднини ми? Да, ние сме първи братовчеди с мъжа ми. И казвам: и там е проблема. Аз не мога да ти гарантирам, че ти ще родиш здраво дете, след като си първи имате обща баба. Нали, гените на всеки човек има такива рецесивни, които обаче не се предават в наследството, защото се срещат различни хора и те не могат да доминират. Но когато се срещнат от близки роднини, доминират и всякакви такива заболявания на опорно-двигателния апарат, на сърдечно-съдовата система, на тия гуши там при тях, които, нали, на щитовидната жлеза, неща, които иначе не се случват. Там цели фамилии има, които не могат да се движат, защото са роднини, са родени и са сини аномалии на крайниците и в колички всичките. Ма те са по-щастливи, защото взимат за инвалиди и не работят.
Не, говоря то на един черен хумор малко е това, но, но е истина. И там ги виждам в двора, всички пушат цигари и с колички се движат. Те не могат да, да осъзнаят проблема. И тя казва, е какво като сме братовчеди и обяснявам, нали, надълго и на широко, така, ами не, то той Господ ще ни пази. Ама Господ не винаги пази. Нали? И накрая каза, ами ще се роди и ти ще ми кажеш колко сме пари братовчедите, майка и татко и те са пари братовчедите. Значи до такава степен вече нещата са се задълбочили и държавата би трябвало да се намеси, защото принципно втори братовчеди могат да сключат брак, но първи братовчеди не бива заради тези проблеми да сключват. Но държавата някак си остава надалеч, те са затворена група. И оттам се ражда и агресия, и всичко, всичко е свързано. Всъщност, опитваме се да проведем един разговор за демография. Макар че ако попитате някой от пациентките на доктор Романов какво е демография, най-много да се сетят за география. Освен ако не са родили преди да дойде ред за този предмет в училище. И макар България да разполага с чудесни географски условия, то демографските ни такива хич не са чудесни. Ние не говорим за демографията, но тя променя географията. Или поне географските граници по демографски причини. Населението у нас трайно намалява с близо 1 милион за последните 14 години. Все по-малко са жените в детеродна възраст. Те са с 306 хиляди по-малко от 2001 година. Къде според вас се обърна каруцата? Ами, непосредствено след тези промени, нали, имаше голям ентусиазъм и всички си мечтаеха, че започнем да живеем по-добре. То изведнъж се оказа, че само много малка част хитреци, които бяха на власт, успяха да живеят по-добре и всички други по-зле. Някъде там, тогава, някъде 90-те, 93-та и до и 5-та и след добре, това вече тотално. Добре, да, но бедностията не пречи на ромките да раждат. Но те си раждаха по същия начин и преди, и то това си е по-скоро при тях. Така, и аз, нали ви го казах, етническа традиция. Реално, в момента, циганския етнос или ромския е много по-фертилен от българския. Първо, се женят на много по-млада възраст. Второ, раждат много повече деца. И някаква такава тенденция съществува. Сравнени с българите, примерно 100 роми и 100 българи, фертилитета е различен. Иначе демографски България намалява. Независимо колко много раждат ромите, България намалява. Но пак казвам, в последните 1-2 години, аз лично в моята практика имам повече българки, отколкото преди да си... Оправдание ли е лошото икономическо състояние на държавата за това да не се раждат българчета? Търсят ли хората оправдание? Дали е оправдание или не, то се случва. То се случва и това е, реално това е причината. Какво да се лъжим? За едно българско семейство е изключително важно да има условия, да имат жилище, да имат работа, постоянни доходи, за да, да се решат да създадат дете. Нещо, което не е от такова голямо значение за едно ромско семейство. И оттам се получава. Нали, финансовата криза реално го предизвика. Според вас изчезва ли българския етнос, претапя ли се от циганския? Та тема много се спекулира с това нещо. Понеже вие сте човек, който работи на терен, затова ви питам. Последните 2-3 години преди това, действително и мен малко ме беше страх, че нещо се случва много тъжно за българската нация. Но започнаха, започнаха. В момента наистина, и не го казвам, нито искам да успокоявам някого, българките, поне ведоми за мен причини, започнаха да идват повече българки бремени. Не изчезваме и няма да изчезнем. Още от оптимистичната теория за нашия народ от доктор Романов, след рекламите. Това е най-майка героиня, която аз да.
даже първото бебе го израждах в една зелена жигулка. Да. Преди колко години беше? Тя на 2 години. Тя беше на 14 години и роди първото си на 14. Най-четвърти мах беше. И като я беше подгонила болките и там в жигулата. Зелена жигула беше, нали? Да, беше. Помни. Да, точно. Айде, мигни да видим сега следващото бебе. Това е историята на доктор Романов, докторът на ромките. Дори той не знае на колко точно хора е помогнал да дойдат на този свят. Свят, в който останаха твърде малко хора, като доктор Романов. Медицината навлезе много в комерциалния момент. И медицината вече стана комерциална и много лекари станаха бизнесмени. А пък да си лекар, това е по-скоро призвание, отколкото не, че не трябва да ти се заплаща и да живееш от своя труд. Това е съвсем нормално. Но въпросът е, че трябва да имаш призвание. Доктор, аз се смръзнах. Добре, Миничка, и ние сме се смръзали, просто доктор Желева не ни дава да бъдем долу в този топлия кабинет и заради това. Ела седни. Нищо не мога да направя. Не за сега. Ма па, още 2 месеца и ще дойде пролетта. В Тръстеник лекарката едната е много негативно настроена и може да създаде и скандали чак. Значи, ние работим без пари, но тя искаше да получава. И какво направи? Отиде и пусна един кран с вода да се наводни здравната служба от втория етаж, където ни изгониха и да каже, Романов е пуснал водата. А пък аз нямам вода в кабинет и за да не хода. Нека лекарите да се опитват основно да помагат на хората, а не да печелят. Не да печелят. Нашата професия не бива да доминира комерциалното. По-скоро трябва хуманността да бъде на първо място. Така, хуманно, завършва нашият разказ за техния лекар. Доктор Романов, докторът на ромите. Сигурно още се чудите, защо му е на един лекар да се рови в цигански утроби и дори да не взема пари за това. Ние спряхме да се чудим. Приемете просто, че той е добър човек. По спиралата на живота се разминаваме и с добри хора. Понякога.